Известно е като кралят на растенията. Тайната за красотата на тялото и душата, а също и като чудо на природата. Многобройните му ценни свойства са познати от хилядолетия. Става дума за алоe вера, растение, което вълнува хората от далечни времена. С нашия експертен опит в областта на алоe вера, ние в Елар вече повече от 20 години успешно използваме положителните свойства на това уникално растение за здравето и красотата. Елате с нас на едно пътешествие. Това е любов. Вероятно не любов от пръв поглед, защото алоe вера отвън е доста специално. Растение с не толкова красив външен вид, което крие истинско съкровище отвътре. Скъпоценната сърцевина на листата съдържа над 200 жизнено важни вещества, цялата сила на природата. За да се осигури оптималното развитие на растенията, отглеждането на алоe вера се извършва при отлични условия в сертифицирани плантации в планинските райони на Мексико. По напълно естествен начин, под внимателния поглед на нашите дългогодишни партньори в отглеждането, може да се гарантира първокласно качество. При изгрев слънце, все още покрити с сутрешна роса, сочните листа на алоe вера внимателно се събират ръчно, за да се обработят и да се транспортират до Германия. Когато пристигне при нас в Ален, добитата от листата гелообразна сърцевина се обработва прецизно в една от най-модерните производствени бази за алоe вера в Европа. Тук се произвеждат нашите гелове за пиене с алоe вера при най-високите стандарти за качество, като се вземат предвид най-новите научни открития. Нашата цел е да осигурим цялостно благосъстояние. Затова залагаме на високо съдържание на алоe вера, както и на компетентен и богат асортимент от продукти с алоe вера в областта на грижата за тялото и хранителните добавки. Нашите продукти с алоe вера са Made in Germany. Можете да разчитате на това. И това също е сигурно. Най-високото качество е стандарт за нас и дори е сертифицирано. Алоe вера е еликсирът на живота и изгражда основата на нашите продукти, които подпомагат енергията, защитата, регенерацията, имунната система и метаболизма. Истински многостранен талант, когато става въпрос за здравето и красотата. Нашите първокласни продукти с алоe вера допринасят всеки ден за това хората да имат по-качествен начин на живот и повече възможности. Елар и алоe вера. Една завладяваща история на успеха от вече над 20 години. Напишете вашата лична история на успеха. Елар и алоe вера. More quality for your life. Повече качество за вашия живот.